След 9 години прекъсване, отново събор в Рожен. 400 каба гайди огласиха родопите. Десетки хиляди са отишли да се насладят на фолклорния празник. Там е Надя Ганчева, която включваме пряко, за да ни направи свидетели на събитието. Надя, здравей! Здравейте! Преди броени минути Роженския събор за народно творчество и животновътство беше открит от президента Росен Плевнериев. Преди него обаче космическият глас на Валя Балканска, 400 каба гайди и кукери поставиха началото на тридневните празненства тук. Хиляди хора посрещнаха Валя Балканска с сълзи на очи и с нейната космическа песен излева Делю Хайдутин. Сега в момента празненствата тук продължават, а хората ще могат да станат свидетели както на много песни, изпълнени от гайдарите, така и на различни музикални школи. Ще има и изложения на животни. Също така ще има ръчно стригане на овце. Въобще хората тук ще ни върнат много назад в годините с типично български традиции, които всички тук се надяват да успеем да запазим. А иначе посетителите се очаква да бъдат над 250 хиляди. Смолян, община Смолян се е погрижила за организацията. Въпреки това чуваме за леки задръствания в Чепеларе и в Смолян заради наплива от автомобили и хора, които искат да стигнат тук до Роженските поляни. Но как започна празника? Разговорът ни с емблемата на планината, както наричат един от гайдарите, може да видим сега. Това се върна, това се било традиция. Нали? Тук турско, българско, има наши села с Фесовгаз били тук. Обаче тя сами се го организирали като Пантелей, Свети Пантелей, Пантелей. Тук няма да има друга, освен фолклор, българска народна музика, защото това е идеята на събора. Да покаже нашия бит, да покаже нашата култура и нашата история. Българите явно имаме нужда от такова мероприятие, което ни сплотява, защото това ще е най-грандиозният събор в цялата история. Все пак, откак сме в Европа, това ни е първият събор и явно има нужда нашата нация да покаже своята култура, да покаже, че има с какво да се гордеем и имаме история и много богат. Иначе фолклор. Традицията за този събор започва още през 1898. Тогава е първият. 1961 се поставя началото на традиционния роженски събор. А след 9 годишното мълчание на Рожен, хората се надяват днес да се постави отново традицията. Ежегодно всички българи да се събират тук. Благодаря ти, Надя Ганчева, пряко от Роженския събор.